Зомбитата са тук! Какво ще правим? Те няма да пробият тук. Но какво е това? На хоризонта се появява Зомбастър, супер силния мутант. В предишния епизод. Това краят ли е? Какъв край? Не искам край! Приятели, ако не искате това да е краят и да видите новите епизоди, сложете един лайк. 1, 2, 3. Вие сте толкова готини! Но какво е това свистене? Зомбитата явно не са очаквали подобна наглост. Те замръзнаха в лек шок. Каква е тази мистериозна фигура в черно на метал? Запознайте се, това е Зомбастър. И къде е тази мистериозна фигура? Човече, събуди се! Тук ядат хората! Човече, имай предвид, че ако ме изядат и ти ще си следващия. Добре, най-накрая. Към него, към него! Той е толкова силен! О, колко е силен! Кой си ти? Убиец на гноми ли? Аз съм Зомбастър! Кой? Гномбастър? Аз съм Зомбастър! Защо ме повика? Ето! Къде отиват? Изглежда, че вървят към тайно леговище. Всичко това напомня на приключение. Те отиват в убежището. Да, това е постапокалиптичен бункер. Още един! Откъде идват всички? О, добре, идвай с мен. Без да каже дума, то отвежда момчето със себе си. И кой е това? Няма значение, тя с мен. А къде е постапокалиптичния бункер? Ако искаш, иди в мазето. Не, благодаря. Ростя! Не очаквах да те видя! Жено, коя си ти? Аз съм Катя! Когато паднах, целият ми живот мина пред очите ми. Та не те е охапало зомбито. Ела с мен, ще ти кажа всичко. Мен охапа ли ме? Познаваш ли я? Тя каза, че се казва Катя. Това не е Катя, това е Катерина Андреева. Ростя, ела по-бързо! Вече дойдох на себе си! Виждам. Какво се е случило с теб? Паднах! Загубих съзнание. Събудих се и псирана. И кой е този? Това е Зомбастър! Добро момче, но често спи. Да, той е на хубаво място тук. Зомбастър, ставай! Зомбитата са тук! Ние всички ще умрем! Не се страхувайте! Това звучи като моята кола! Не видях кола на улицата. Така е, аз нямам кола. Зомбитата идват. Ние всички ще умрем! Няма нужда от паника.
Все пак не сме в Титаник. Добре, мълча. Зомбастър се връща с някаква странна кутия. Зомбитата са почти тук. Време е да се преоблекат. Зомби модата е моята професия. Какво е това, Каки? Обичам военния стил. Да, време е да си смениш ризата. Вземи си куфара. Чакай! Защо гледаш това? Просто превърти напред. Не може. Ами ако може... Дай ми телефона. Бързо превърти назад. Бързо, дай ми телефона и носи куфара. И ни научи как да се бием. Вземи го, психопат. Най-накрая нормална дреха. Какво е това? Аз по-рано работех в цирка. Хайде, научи ни да се бием. Показвам само поведнъж. Еха! Еха! А сега трябва да си вървя. Колко болезнено! Добре ли си? Всичко е наред. Давайте, вашерете. Сигурен ли си? Упс! Това е, готови сте. Хей, какво ще кажете за мен? Аз също искам. Не, това е. Всички сте готови. Зомбитата са тук! Какво ще правим? Те няма да влязат тук. Но какво е това? На хоризонта се появява Зомбастър, супер силният мутант. Благодаря. Като слепи сме. С кого говориш през цялото време? Това е местния навигатор в Зомбиленд. Къде отиде Зомбастър? Спаси! Кой да спася? Много здраве да имате! Ти си длъжен да ни защитиш. Разбира се, само че се махам. Ето виж! Децата са на път да се сблъскат с опасност. Чуват нещо, което изобщо не искат да чуят. Зомбастър остава. Но единственият шанс за спасение е да хвана зомбитата, поемайки удара върху себе си. В противен случай никой няма да оцелее. Защо аз? Защото ти си най-силният сред нас. Но аз излъгах. Просто исках да се запозная с други момичета. Всички момичета обичат само силните. Силните! Аз не съм силен. И не искам никого да спасявам. Но само ти можеш да ни помогнеш. Помогнете! Ние всички ще умрем! Мисля, че е време. Може би ще видим
Какво става с Зомбастър? Тълпа зомбита го бута на земята. Той прави всичко възможно. Ах, добре, да вървим. Там има празно стълбище. Надявам се това да е всичко. Само не това, Зомбастър! Предпочитам да ме изяде! Не мога повече! Може би не е това, което си мислим. Какво има? Надявам се да не е ново видео на Трум-Трум. Такова е. Следва продължение. Къде сте? Къде сте? Сам съм в гората. Сам съм. Няма никой. Помощ! Ай! О, зомби! Виртуална битка. Зомбита срещу Зомбастър. Зомбастър зомби! Зомбастър, тук има зомбита, наясно ли си? Удрайте ги с пръчка, удрай с пръчката! С шишарки, шишарките! Зомби, закъсняваш за училище. Аз съм зомби.